И здравейте хора, аз съм Траян и вие отново сте с Clash of Clans. В предният епизод ви казах, че ще снимем на Ларат и стана време. И сега ще правим атаката, само че... Един момент, ги пиша. Вие виждате. Фак, какво става с тази клавиатура? Съжалявам за псовните. Един момент да правим вече те две хай от YouTube. Машини сте. Аз пък YouTube. Това е един мой фър. После ще му пиша. Ще го атакуваме. Не, вече го атакнаха. Аз преминавам към атаките в Лара. Надявам се да се развие по начин, по който аз искам. Много се надявам, защото ще се разочаровам. Печаля, идеален си. Добре. Сериозно? Пускам абилитито да убием по-бързо. Клан Касъла. Надявам се да се развие тази атака, а втората ще ви я покажа утре на реплеят. Обаче много лошо се развие атаката. И сега и драконите ще умрат, няма да мога да взема една звезда. Ето всичките умряха. И надеждата ми е в този дракон да направи нужните проценти. И в кингът 44-46%. Моля се 47. Колко ли ще даде Армикен път? 49, само едно нещо ще остане. Моля. Давай. Не трябва да се излагам добре. Но вече се изложих така или иначе. И имам бонус от Лара. Надявам се да го взема. Първа звезда. Какво ли си мислите? Не може да атаква. Сигурно сте прави.
Сега ще видим какво става тук. Ставаме все по-спотени и по-спотени. Може да има караници в клана, но всичко се оправи. Така. Опа. Омага. Как прозвуча само. Значи повече няма атаквам с дракони в Лар. Между другото, докато снимам, ще ви покажа, че ще вгрея това и между другото изчистих си мястото. Надявам се да не е имало на друго място. Така. Да пуснем една армия да се прави. Ще ви покажа малко от дефенс. Базата ми явно не е толкова добра. Зибая ме е обрал. Искаше да видя какво има в клана, но нищо. Яд ме е, че не можах да си направя атаката в Лара, както аз исках. Явно повече няма да се атакува с дракони. Не знам как се атакува. Шегувам се, не че не знам. Просто не се бях съсредоточил. Вау! Я да видим какво става тук. Мартин Чурбагия се е постарал. Тоест, Green Power няма значение. Ох! Между другото, трябва да покажа някои хора от клана, понеже и обещах. Първият ще е Светка. Ето базата на Светка. ТХ7. Души няма и понятие. Да си сложи дарк. Къде да си сложи дарк еликсира? Но всичко си има време. Вау, сторичите. Ще има разговор с Светка. След това ще ви покажа лидерът на клана. Симона, която ще апгрейдва кингът на 9 левел. И
Не е ръчната. Просто така изглежда. Само че това тук малко не знам защо така го направила, но тя си знае. Следващия човек, който ще покажа е Green Power. Вие сигурно вече сте го видели. Той е по-развит от мене в TH8. Само дето Air Defense само е с по-различен. По-малък левел от моя, но на мен ми остава само един за да направя full Air Defense левел за TH 8. Ето и как си е наслагал оръжията. И да видим какви спелове прави. О, хубаво. Не си искам такъв. Затова ще събирам. Другият човек е Симо. Ако чуете страничен шум, хванахме в неудобно положение Симо. Утре може би ще ви го покажа. Ако не му е разбита базата. Опа. What? Fuck. Искам да предизвикам някой. Защо? Но сега сигурно няма да ме атакуват. Искам да видя Лара как се развива. Само аз съм направил атаката си. Интересно. Ако искате да правя поредица на друга игра, напишете в коментарите. Ако ви е харесал клипа, моля ви харесайте и това вече, ако искате, subscribe. Това беше от мене. Чао! Защо?